Пъти се, че пътищата в България са много лоши. Погледнете тези на Англия. Колко са добри. Пежи, не по-различни от нашите, неравности, в които можеш да се прибиеш. На 80 до 90% липсват велоалея за велосипедисти, което всъщност е наистина много лошо и показва качеството на преход в зеления път на града. Липса на елементарен градски транспорт до западна промишлена зона, с който ти можеш да си осигуриш бърз транспорт до всяка една точка. Също не е минус. Да не говорим, че къщите ми изглеждат сякаш са недовършени като декорация. Еднакви, почти като близнаци, строени по един и същи начин.